Дойдох до морето, за да запиша завършването на първата илюстрация от прерисуването на "Хайде, мамо, прочети ми пак". А сега ще дойдете с мен, за да си напълня морска вода и акварелния молив да оживя с водна четка и морска вода. Елате да напълним вода! Водата все още е много студена, но търпимо студена. И хайде да се захващаме за работа. Ще започна с рисуването на семейството. Надявам се добре да ме чувате, защото при мен се усеща морския бриз. Много приятно и се разсевам. Един близък кадър, с който искам да видите как, слагайки морската вода, можете със всякаква вода да рисувате, върху акварелния молив, цвета се прилива и получаваме онзи воден ефект на рисунка. Съвсем с леки потупвания го правя. Колкото по-малко вода слагам, толкова по-концентриран ще е цвета. Постоянно ви казвам колко много ми харесва да рисувам първо с молив и после с боички, като нейтив артист, нейтив илюстратор, нейтив художник. Контрола на молива изключително много ми харесва. Ето тук почна ми се поразлива боята, затова суета всякаква завървете и на рисуването се отдадете. Напълно естествено. На мен ми е наистина най-любим момента, в който акварела срещне водата. И знаете ли, като ходя в детски градини и с децата рисуваме накрая с моите лични моливи, лично аз им ги давам моите моливи, те веднага усещат, че не са обикновени моливи, се скриват слънце, защото нищо не виждам, а че има някаква разлика. И когато им обясня, че при срещата с водата оживяват и те нямат търпение да опитат. Така. Не знам при вас как е било, като дете не обичах да рисувам с боички, защото ставаха големи мазала. Мазаляци. Но с моливче, в което вътре има водна боичка, нещата стоят съвсем по друг начин. Някой казва, че работата била двойна. Първо рисуваш с молив, после рисуваш с боя. И ми да, ама има един неписан закон за детайлите. Колкото повече детайли добавиш, толкова повече става изразителна рисунката. И след малко викат ме. Да? Да! Малки ме пита дали може да легне в пясъка. Може да. Така, искате ли сега? Гледайте внимателно. Сега ще почна да правя тревата, после ще довърша деталите на семейството. Ето започвам от ето тази трева и само вижте за какво става въпрос. Зеленото съвсем просто оживява. Вау, вау, вау. Вау. Не. Това е. Що общо. Много ми е любима акварела. Имаме една прекрасна тревичка и няма повече да я закачам нея. Я да видим тук с другия оттенък.
Имайте предвид, че тук като съм ги рисувала, въобще не съм натискала. То се личи. Просто е минато. Не съм натискала, за да става по-ярък цвета. Вау. Еми, става си супер фон. В нашите книжки много се забелязва и наблюдава присъствието на зеления цвят на природата, на слънцето. И първите моливи, които ми свършват, са точно зелените цветове. Буквално ги стапям. Вярвам, че ми усеща емоцията и това буквално не е реклама, защото аз обожавам цветовете на Faber-Castell. Не е случайно. Стотици години съществуват. Много интересно. Забравям, че ви говоря, че се снимам и се отдавам на рисуването. Е изключително приятно. Използвате ли рисуването за антистрес терапия? Ако не, пробвайте. Ако не можете да рисувате, както аз не твърдя, че мога да рисувам, в никакъв случай не твърдя, може да отцветявате. Момент, в който мозъкът ви е съсредоточен и се отпочива от всичко друго. В момента не мисля за абсолютно нищо, освен да съм се съсредоточила тук в нашата картина, която правим с вас. Харесва ли ви? На мен ми харесва. Ето, имаме си една много хубава поляна. Я да видим сега долу какви съм ги забъркала. Като съм поставила основите с зелено. Вау. Ето, какво ще направим сенки. Това зелено направо ми бие на морско синьо. Може би, защото съм на морето. Здраве. Оператора ми кихна. Разрешено му е. Като не му се плаща, може да прави каквото иска. Много добре прелива. Тук слагам малко повече вода. Рисувам на сляпо. Нищо не виждам от слънцето. Мисля да се преместя да живея тук на този плаж. Цял ден ще ви снимам и ще ви рисувам. Това е положението. Докато няма туристи. Пускам анкета. На кое море съм? На българското? На гръцкото? Или на италианското море? Къде съм? Отговорете долу в коментар. На кое море рисуваме? Много добра идея да вдигна разводнена боя, за да се разтече. Понеже не съм готова все още с картината, но времето ми тук на плажа изтече и трябва да тръгна бързо. С една малка част ще ви покажа с ето този маркер 0,05.
ще си направя контури, ще си направя очите на моите илюстрации на семейството, ще си подчертая някакви елементи. После ще си довърша пак с водна четка. Той е перманентен, не се размива с вода. После ще си довърша пак с водна четка. И накрая още молив и светосенки ще ви покажа финала, но за сега ви показвам напредъкът. До сега ви показвам напредъкът до тук. Ето правя един детайл. Отивам на някой от семейството. Вижте колко е тънък маркер. Отивам на... Ще помоля моя оператор да приближи. Ето отивам на майката. Искам толкова да приближиш, че да се вижда върха на маркера и очите и лицето на майката. Ето давам ви пример. Съвсем финно и нежно. Само да го подкарам. Ще й направя очите. Много е тънък, не ми е удобно в момента и ми трепери ръката. Но накрая ефекта... Ето и малко от устните й. Добре, спирам, защото ще омажа. Но това ми е идеята. Накрая ще видите как ще подчертая всички елементи с този маркер.